храм като от Лара Крофт, само на 50 км от София. Времето се стопли и се чудихме каква разходка да направим в събота и решихме да посетим село Гърло. То се намира само на около 45 км от София. А там се намира античен храм Кладенец, който е доста интересно място. Ако искате да се направите по-дълга разходка, може да оставите колата в края на селото и оттам да тръгнете пеш около 2 км и половина в посока до храма. Понеже ние бяхме с по-висок джип, карахме до някъде, след това оставихме джипа и направихме разходка около 20 минути в посока. Пътеката е изключително приятна за разходка, дори може да се направите и пикник на някое място, ако желаете, а храмът е изключително интересен. Казват, че датира от около 12 век преди Христа. Не може да се каже точно какво е. Едни казват, че от тук се наблюдавали звездите, има и доста други различни теории за това място. На снимки изглежда по-голямо отколкото е всъщност, но наистина е доста мистично, много интересно и се почувства като Лара Крофт, когато дойдох тук. Тук в района има и антично гробище, ние обаче не успяхме да го посетим, като цяло районът е доста приятен за разходка.